Здравейте! Казвам се Асен Маринов и съм планински водач, член на Асоциацията на планинските водачи, Сдружение Планини и хора. Днес ще ви представя едно невероятно място, природна забележителност, известна като Козия камък. Козия камък се намира в Западни Родопи, недалеч от село Ковачевица, и едно наистина невероятно място. Козият камък е едно от най-внушителните тракийски скални светилища в Западни Родопи. Най-лесно до него можем да стигнем от село Ковачевица с велосипед или високопроходим автомобил и е силно препоръчително да използваме планински водач. Трябва да изминем около 14 км по стар асфалтов и черен път в посока местността Беслет, след което да ги оставим при стопанските постройки и да продължим пеша. Първоначално следваме черен път вляво от върха, а след това стръмна просека в гората, която ни извежда до самия скален масив. Козият камък представлява внушителна скална група с над 30 метра височина и площ от 300 квадратни метра. Има издълбани над 300 дупки и вдлъбнатини в скалите, както и много други следи от използването на мястото като светилище. До най-високата и заравнена част на светилището се стига по тясна и стръмна пътека с изсечени стъпала в скалата. Тук можем да видим издълбан голям котел с улеи за дървена преграда, използван вероятно в ритуалните действия. Гледката, която се открива от стърчащата високо над околните гори скала, е впечатляваща. Пред нас са безкрайните родопски хълмове и върхове, а в далечината се вижда Пирин. За този преход е важно да сме в добра физическа форма, с добри планински обувки и опит с трудни терени. Важно е да носим също достатъчно вода със себе си, особено в летния период. След като се върнем обратно в Ковачевица, можем да се разходим в селото, да посетим местните музейни експозиции и арт-галерии, а защо не и да похапнем в някои от механите, предлагащи вкусни родопски специалитети. Разбира се, преживяването ще бъде още по-пълно, ако отседнем в китните ковачевски къщи за гости.